Здравейте, ученици, аз съм ви новия учител. Сирене. Както и да е. Тук, преди да отида да ви уча, ще отида до кенефа. Преди това ще остава една бисквита на бюрото ми. Апчап-чапча. Апчуп-чуп-чу. Хубав сън. Бих изял бисквита. Това е малко с нокаре. Така, не ми по какво сте намислили, просто си пишете да става стигам до кенефа. Тази бисквита е толкова вкусна, нека да изядем. Апчу-апчу. Какъв кошмар! Къде съм? Тук има някакви ученици. Когато и сте намислили, можете на мен яще. Ой, още как бисквито! Не, моля ви, не ми яще. Моля ви, не ме яще, аз съм твърде млад, за да умра. Знаете ли какво? На мен не ми пука. Знаете ли защо? Защо е тъпа бисквито? Защо за въпрос това? Защото аз съм специална бисквита. Мога да ви изям! Ном. Аз станах по-голям и дебел. Абонирайте за канала с камбанката и оставете лайк на всички видеа, иначе и аз ще ви изям.